Уважаеми гости, добре дошли! Днес в античен Диоклетианопол. Моля за овации! Виждате част от Първи италийски легион. Може би ще ме опитате каква е частта. Тъй като в римския период, първи век след Христа, в който тези римски войни, милитес, са облечени, това е пълно бойно сражение на войник от първи век, когато през 44-46 година след Христа, тук в провинция Тракия, вече попада в границата на принципата. Границата на принципата, разбирайте, пълноправен член на Римската империя. Тук, днес, този град, в който стъпваме, има страшно много история. Има хиляди години история. Първо, по нашите земи са били наследниците, които ние сме от каменната ера, праисторията. След това пристигат траките, едно от най-силните тракийски племена е тук, Беси. 44-та година, както казах, идва римския период, благодарение на прекрасните терми, които и днес всички гости на града ползват с удоволствие. За да се лекуват, за да се радват, за да почитат този курорт и да го прославят.